за да Майнкрафт. И както обикновено ще снимаме. Да, ще снимаме. До мен пак е братовчет ми. Здравейте, дами и господа. Ами да, днес съм в толкова весело настроение. Много, много весело. И ви обещах, ако събера повече от 5 абоната. Аз събрах 6 абоната. Ще ви покажа нови бъгове на Майнкрафт. На Майнкрафт. Добре. Както виждате, вече не ми лаги. Това е било заради един гадни настройки. И за това ще ни трябва някакъв готин килим. Аз ще взема зелен. Някакъв обикновен блок. Аз ще взема вълна. И ще ни трябва така. Ще ни трябва Friends или колитка. Нека да са 3, ето така. Слагаме колитките. Правим така. Опа, грешка. И така. Ето 3 такива. И си правим портичка от вълна. Казвам. Колко трябва да е, колкото да можем да минем. Ето, 2 можем да минем, нали? Всеки знае. Но какво става? Не можем да минем. Опа. Дори какво? Ако го направим на 4, обаче, можем да минем. Какво е това? Можете да си направите порта. Точно така в Майнкрафт. Порта, така. И сега, например, чупим това. Отваряме колитката и тази отваряме. Отваряме тази. И сега го правим отново. Опа. Хайде де! Готово. Опа, така. Все така. И пак не можем да минем. Но ако скочим, минаваме. Разбирате ли къде е ловката? Че можете да правите така. И така. И какво не може да се мине? Само тук, ако... Разбирате ли? Това са като координада. Ако не си умрял, не можеш и да преминеш. Сега ще ви покажа един друг бъг. Ще ни трябват само такива релси. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Да кажем да са 9 и си взимаме вагонетка. Взимаме си вагонетката. Слагаме се. И спирам. Какво сега? Искам да слезна. Не стана така. Но видяхте ли, че пропаднах в земята? Right. Jump to leave. И къде съм? Заседнах във вагонетката. И това е много хубаво прикритие за стрелба с лук. Виждате ли? И пак. Така че, можете да направите така, смъквате се и целите няма. Ако не сте знаели ето този бъг, ще ми е много, нали така, гузно. Обаче, някой не го е знаел и сега ще му го покажем. Взимаме всеки блок, не ми пука кой, само да не гори. И слагаме ето така блока. Взимаме си лава bucket. Така, пускаме лавата. Чупим блока.
си имаме фонтан от лава, който е много съразмерен. Това е хубаво, нали? Хубаво е според мен. Но не е фонтанът бъгът. Бъгът е, че без енчант си взимаме. Взимаме си стрела. И тя се подпалва. И гори. Нека оцелим нещо. Не стана или просто не ми се такова. Не стана. Понякога не става. Погледнете сега. Не става. Защо не става? Не или да? Стига да... Ама вие видяхте как лети стрелата. Видяхте ли? Ако сте видели, браво. Беше подпален. Ето. Виждате ли? Тя си гори. И подпалва, нали, съответно, всеки, който оцелите, да кажем, читам. One may fake it. Ето така, за да мога по-лесно да ги оцеля. Чиканча. Стрелата не се е подпалила. Много интересно. Ще имам обзор към онзи малък чикан. Как не го оцелих? Как не го оцелих? Ако го оцеля, той ще умре. Знаете ли в какво е тайната? Да натягате... Пържена. Къде? Пържена. Къде? Да, значи съм оцелил някой чикан или той просто е изгорял в лавата. Така, нека сложим някакъв чикан на стрелата. Чикан. Хайде. Ще те помня. Малък. Да, стига. Все тая. Да знаете, ако оцелите някакъв човек, той ще се подпали или поне ще му хъби много повече хел. И можете да си го усъвършенствате. Можете да си усъвършенствате това, например. Ще го слага. Така. И така. Това бяха трите бъга за днес. И лайквайте се и се абонирайте. Защото мисля, че всичко тук е измама. Ето го спал. Какво измисля? С модъци от взривоопасната стрела да минеш през лавата. Да. В следващата серия ще си правим обзор на модовете в Minecraft Pocket Edition, така че се лайквайте и се абонирайте, за да излезне по-скоро. По-скоро. Ето така, ето така. Показах ли ви това? Защото ще ви... Не може, казах, чикани! Чикани, гадни! Ами как? Ще направя 4 бъга, защото сега се сетих. Погледнете, правим така, 1, 2. Идеално.
Сега можем да сложим врата. И представете си, вие сте в някаква скрита стая. Не, грешка. Не става. Оп, стига. Гадно. Тъпо. Не става. Защо? Какво искаш? Така. Не е някаква карта. Картина искам голяма. Колко голяма? Те нали са най-много по... Много са големи. Има някои много големи. Не тая! Готово. Така, бе. И така. Виждате ли какво? Така може да си правите тайни стаички. Ако обаче заключите вратата, влизате бързо и заключвате вратата. Кой ще каже? Какво ще каже? Какво? Той как го направи? Разбирате ли? Направете си така някакъв фейл ще стане с някакъв приятел. Какво направо? Виждате ли? Е така, хоп. Идвай. И е така. И той, какво? Как го направи? Аз не ми телепортирах се. Така че, окей. С вас беше да ProBG Killer Games. Лайквайте се и се абонирайте. Между другото, запомнихте ли как се казвам? Аз се казвам Хермес. Довиждане!